скъпи приятели на мини футбола, уважаеми зрители на телевизия Билан Биекшен, време и за четвъртият двубой от нашата програма от шестия кръг на Първа лига на МФЛ Варна между отборите на Лудогорец, Доброплодно с бяло-зелени екипи и ЦСКА с традиционните си червено-черни фланелки и гащета. Съдиите добре познати ли Краси Николов и Ники Демиров. Поздравяват се двата отбора. Добре се познават опонентите. Бой, който също може да се определи като дерби с блъсък. Чувате отново позната атмосфера от мачовете на ЦСКА. Много фенове на армейците в залата. Стартовите състави на двата отбора. За Лудогорец вратар Християн Радев, Николай Димитров, Пламен Василев, Илиан Баев, Георги Панотов и Валери Дъскалов. За армейците вратар Иван Иванов, Юлиан Димитров, Пламен Атанасов, Стоян Андонов, Илиан Иванов и Петко Петков ще стартира този матч. Стоян Андонов сега ще отправи първия изстрел в този матч, който вратаря Християн Радев лови. Матч, който е много важен за ЦСКА след загубата. Първа загуба на армейците от толкова много време не само в предишния кръг с 1-3 срещу Балерини. Припомняте ви, през миналата година ЦСКА нямаше нито една загуба. Но загуби от Балерини. Матч, който по мое лично мнение армейците бяха надиграни тактически изцяло от Балерини. Само че победата на Балерини се обезсмисли. Сблъсък, който наблюдавахме преди броени минути, загубата от Дубала. Има нещо особено интересно в сблъсъците през годините между Лудогорец и ЦСКА. Именно, че през миналия сезон името Доброплодно нанесе единственото поражение на ЦСКА в различните варенски мини-футболни турнири. Поражението на четвъртфиналите на Мишо Къп с 2-1. Което нанесоха бяло-зелените. Не е супер фаворита не само в турнира. Като цяло в този спорт в морската ни столица. ЦСКА. В предишния кръг споменах ви вече поражението на армейците от Балерини. Лудогорец, Доброплодно, който надигра трудно с 3-2 аутсайдера Годзила. Но тук опасна ситуация. Ръката на Християн Радев. Много удар все пак. Полза на армейците. Изчистена топка. Опит за шут. Остава на Илиан Иванов. Който обаче вече е в притежание на бяло-зелените. Три пъти се срещаха двата тима през миналата кампания в Първа лига. Три категорични победи за червено-черните. 7-3, 3-0 и 7-0. Абсолютна доминация за възпитаниците на Стилиан Стоянов, които и до момента вече 2 минути и половина са натикали своя съперник в наказателното му поле. Тези два отбора се срещнаха в приключение преди около месец турнир във формат Футбол 8 CFL България. 4-1 за ЦСКА и 6-3 за армейците. Заобщо тотална доминация с изключение на онзи матч. А дали това е свободен удар или е дуспа, сега ще видим на повторението. Нарушението е точно на ръба, може би малко отвън. Точно така, свободен удар на ръба на наказателното поле на линията. Петков и Юлиан Димитров са за топката. И някой от тях ще изпълни свободния удар. Стабилна стена построява Радев пред себе си. Трима души. Разиграване с Пламен Иванов. Робото обаче е срещна тялото на бранител. Много догоре, Доброплодно. Лично подаване в полза на армейците, бързо изпълнено. Таков разиграва в центъра. Шестиците подава на Юлиан Димитров. Към Пламен Иванов. Към Юли Димитров.
което обаче беше изчистено отново странично подаване. Очевидно отгоре Доброплодно ще играе комплектован в своята половина с търсене на контратаки. Петко Петков към Пламен Иванов. Петков връща назад към Иван Иванов, който ми се струва, че за първи път в рамките на двубоя играе с топката. Отново Иван Иванов. Пламен Иванов пробива. Успешно обаче завърши опита за индивидуална атака от страна на Пламен Иванов. Петко Петков има някакви претенции. Петър Радев за развитието на ситуацията. Юрий Димитров сега извежда Петков. Блокиран обаче от Ники Димитров. Илиан Баев беше блокиран. Какво ще направи тук Андонов? Извежда Илиан Иванов и спасяване на Радев. Отново атака за армейзите и след да се повторя отгоре се прибрава из цяло своята половина. Петков уводява пред наказателното поле. Удара. Но Илиан Димитров пък излезе в аут. Илиан Баев подновява. Сега с Панайотов. Тук е бол назади към Ники Димитров. Губи обаче Панайотов. Панайотов стреля по диагонала. Много далеч обаче премина топката. И Радев спокойно ще изпълни аут. В тима на армейците днес сега на лице важни фигури, като Даниел Димов и Димитър Петев. Като виждате, да загряват в дясно на вашите екрани. Хубав пробив сега през центъра на Баев. Блокирана обаче беше атаката. И ЦСКА отново от предни позиции. Тъч полза на армейците. След добрата намеса на Пламен Весков. Пламен Иванов към Стоян Андонов. След изчистването на бранител на Лудогорец, нов ъглов удар на полза на ЦСКА. Виждате солидната резервна скамейка за армейците. Изобщо страхотен тим, не само от към индивидуалности, но от към колектив. Сега Панайотов спира си. Вижда Петър Радев. Той успява да пробие добре. Мощен мистер стреща на тялото на Пламен Иванов за тъч в полза на бял-зелените. Лудогорец до момента с голова разлика от 14 на 9 и 10 точки, както вече ви казах. Удар на Ники Димитров, много далеч обаче от вратата на Иван Иванов. Пламен Иванов сега тръгва напред. Спря за момент Иванов, огледа се за по-добри възможности. Разигра с Андонов. Той вижда Петко Петков, който е покрит. Весков обаче бе застанал на една добра позиция. И изчисти. Весков сега тръгва в предни позиции. Завършен беше нарушение срещу него от страна Юлиан Димитров. Весков оставя изпълнението на Ники Димитров. Весков. Добра атака за Лудогорец. Успява да пробие Петър Радев. Баев отнема. Лошо подаване обаче на Баев. Илиан Иванов тръгва на контратака. Само обаче беше оставен Иванов и бе блокиран от Пламен Весков. Извърши в последствие и нарушение Илиан Иванов. Весков подновява. Загубиха обаче отново Лудогорец за своята половина. Петко Петков. Разиграва самостоятелно Петко Петков. Отново връща назад към Илиан Иванов. Пламен Иванов. Хубав пас към Петко Петков. Извежда Илиан Иванов и спасяване на Радев. Първо решително такова за него в този мач. Андонов сега стреля. И аут. Бил овациите. Стоян Андонов с този шут. Като обаче не доведе до нещо по-опасно. Радев към Ники Димитров.
нещо по-интересно от това в офензивен план за Лудогорци. Весков отново с намеса в отбрана до момента. Весков се изправя на доста прилично ниво. Убедителен е срещу нападателите на ЦСКА. Една от най-опасните атаки. Поне и най-опасната във варенски мини футбол. За спасяване на Иван Иванов в тази ситуация. Контра Стоян Андонов. Свободният Петко Петков. Така неусетно изминаха вече 10 минути. Близо 10 минути от началото на този матч. ЦСКА е натиснал своя съперник Лудогорец. Един спасяване на Радев тук право в неговите обятия попадна топката. А Радев сега е на добра позиция. Дигна своя крак опасно вратарят Иван Иванов и това е осъждане на свободен удар от страна на Краси Николов. Интересното в тази ситуация е, че ще бъде изпълнен директен свободен удар в рамките на касателното поле, но такива са правилата на мини футбола, не може да бъде осъдена дуспа при подобен тип фал. Цвет отбор на ЦСКА за първи път в рамките на този матч е в наказателното си поле. Ники Димитров и Петър Радев са до топката. Радев стреля и това е гол за Лудогорец Доброплодно. Петър Радев открива резултата в тази 11-та минута. Така нарушението, което извърши Иван Иванов, се оказа решително и Лудогорец открива резултата. Петър Радев след подаването на Ники Димитров открива резултата и веднага Стилиан Стоянов прави смени. Виждаме, от сега се появиха Станислав Джамбазов и Димитър Петев, както и Даниел Димов. Цялостно освежаване в играта на армейците. Димов сега беше пресечил него от подан от Панайотов. Юлиан Димитров обаче поправи нещата и отново Дани Димов с владение на топката. Към Юлиан Димитров, Дани Димов, сега със сигурност Лудогорци ще се приберат още повече на своята половина. Опасно пък премина този шут на Дани Димов, който изглеждаше като подаване, но за малко да намери очертанията на вратата на Радев, който ще изпълни аут. Дълга топка напред. Хубаво лови Иван Иванов. Бързо разигра по земя с Димов. Джамбазов връща към Димов. Именно от Даниел Димов се очаква много. Най-титулованият играч в този тим. Беше избран за най-полезен играч за изминалата година в турнирите на мини-футболна лига Варна. Изчистваме сега на Ники Димитров, който прилетя на близо метър над горната града на Иван Иванов. От сега ще разиграе най-вероятно късо с Юлиан Димитров. Юли Димитров намери веднага. Включили се също като смяна Георги Герасимов. Се опита Петев да пробие през центъра и беше спрян с цената на нарушение. Виждаме Мартин Димитров, който се е появил в отбрана. Здравият бранител с номер 17 за Лудогорец. А кой ще опита късмета си, дали Герасимов или пък Даниел Димов? При тази ситуация двама души се затанали като стена. Близо е Весков. Двамата Димитрови са там. Даниел Димов сега ще потърси подаване. И това е гол 1-1. Юлиан Димитров беше намерен по страхотен начин от Даниел Димов. Виждате това заучено изпълнение. Герасимов блокира по страхотен начин Валери Даскалов на първа града. И армейците се връщат в този матч в 14-та минута. 1-1. Прекалено кратко трябваше този аванс за Лудогорец. 1-1 вече е резултатът. Всичко започва от начало. Ники Димитров подава напред. Топката ще бъде владена на Лудогорец чрез ъглов удар.
въздушната битка е била спечелена от състезател на армейците. Тук пропуск на Панайотов дава възможност за бърза контра за армейците. Даниел Димов. Димов отново към Герасимов. Даване по дължина. Имира Джамбазов. Той разиграва с Юлиан Димитров. От Даниел Димов. Блокиране от двама състезатели на Лудогорец. Играта продължава. Юлиан Димитров към Джамбазов. Дълго връщане към Иван Иванов. Иванов намира намиращия се наблизо. Свой се отборник. И топът е отново във владение. Червено-черните. Подаване на втора града. Избита е топката. Кълбото ще е във владение на армейците. Със сигурност ще търсят ЦСКА. Пълен обрадов резултат още в рамките на това първо полувреме. Виждате тук добрия пробив на Петев. Прекъснат обаче в зародиш от страна на Георги Панайотов. Тук не се разбраха Димитров и Димов. Въпреки това Герасимов достигна до топката. Хубаво подаване по диагонал. И решителен пропуск на Димитър Петев. Той изстреля се с по-удобния сега в крак. Но може би прекали се силата на изстрела. И заради това не намери вратата на Радев. Джамбазов спечели въздушния двубой с Мартин Димитров. Панайотов сега се опитва да изведе именно Димитров. Тежи в полза на Лудогорец. Стоян Росенов се появява в игра. На мястото на Панайотов. Лош изстрел между време на Пламен Весков. И това си спечели на Гофудър. Росенов напред. Право на волето на Весков. Никакви проблеми обаче за Иван Иванов. Даниел Димов. Към Юлиан Димитров. Димитров огледа се за по-добри възможности. Успя да намери Петър в крайна сметка. Но седмицата не бе готова за това подаване. И другата седмица Николай Димитров подава дълга топка към Валери Даскалов. Контра ЦСКА Герасимов. Може да стреля директно. Нападателя на ЦСКА. Нова атака за Лудогорец. Здрава битка между Герасимов и Валери Даскалов, спечелена. Ще е нарушение за армейците. И потърпевшият Герасимов ще изпълни свободният удар. Сигурно можем да очакваме някое заучено положение. Даниел Димов именно получи тази топка. Топка за Лудогорец. Димитров. Пламен Весков. Хубав завършек обаче на атаката за бяло-зелените. И близо 3 минути преди края на първото полувреме. Много ЦСКА се опитва за постепенна атака. Припомних ви за срещите, които изиграха тези два тима през миналия сезон. Категорични победи в рамките на шампионата за ЦСКА. Със сигурност онзи резултат за купата. Това 2-1. Осъществено от Лудогорец. Винаги ще тежи като обеца на ухото за Стелян Стоянов и неговите момчета. Защо да не се случи подобен резултат и днес? Да, Лудогорец играят предимно в своята половина. Това е логично срещу отбор като ЦСКА да не се хвърлиш напред. Предни позиции! Много добро спасяване на Радев. Озовал се беше само срещу него Димитър Петев. Хвърли се обаче решително с краката напред на шпагат. Радев! Тук се размина пък на втора града Юлиан Димитров. Много опасни две възможности за ЦСКА. В рамките на минута тук изчистване Ники Димитров. Своевременно тук пред краката на Димитър Петев. Отново топка за ЦСКА. Даниел Димов. Тъж в полза на армейците отново.
съставя се изпълнението. Получава обаче кълбото вече. Петев към Димов. Не точно, обаче ъгъв удар. По-малко от минута. А тук каква греда. След изстрел на Герасимов. Много красиво изпълнение. Не заучено положение. Лян Димитров сега стреля отново в аут. Радев положира все пак, за да покрие своя десен ъгъл. Нямаше как да бъде сигурен вратарят, че топката ще бъде извън рамките на неговата врата. Тук не достигна пък терен за Джамбазов. И последен опит може би за Лудогорец. За атака през тази първа част. Мартин Димитров си изпечели тъч. Изчаква си изпълнението. Копва топката напред. Добро излизане обаче на Иван Иванов. Намира бързо Джамбазов, който беше фаулиран от Ники Димитров. Призна си за нарушението бранителят на Лудогорец. И последен следистски сигнал за това първо полувреме. Лудогорец, Доброплодно и ЦСКА се оттеглят при равенство на почивката 1 на 1. Лудогорец изненадващо откри в 11-та минута чрез Петър Радев. Две по-късно обаче Юлиан Димитров върна равенството в резултата. Сигурно ни очакват много интригуващи следващи 20 минути. За второто полувреме на оспорвания сблъсък между съставите на Лудогорец, Доброплодно и ЦСКА. През първите 20 минути, уважаеми зрители на BNB Action, станахме свидетели на 2 гола. Доминация обаче на ЦСКА от към притежание на топката. Лудогорец прекара по-голямата част от двубоя в своята половина. Това не попречи обаче на бяло-зелените да обележат гол при едно нарушение. Високо вдигнат крак на вратаря Иван Иванов в собственото наказателно поле. Бе оцелен свободен удар, който Ники Димитров веднага подаде от Петър Радев и нападателят реализира в мрежата на Иванов. Юлий Димитров обаче при много интересно заучено положение, 2 минути по-късно, върна равенството в резултата. И при този резултат стартираха двата тима и тази втора част. Имам сега отново хубаво заучено. Наше късмет обаче и Дани Иванов в тази ситуация. Нека ви припомня пълните състави на двата отбора, с които се включват в този матч. Лудогорец с вратар Християн Радев и съотборници Димитър Жеков, Николай Димитров, Мартин Димитров, Валери Дъскалов, Пламен Весков, Илиан Баев, Георги Панайотов, Стоян Росенов и Петър Радев. За армейците вратар Иван Иванов и полеви се отборници Пламен Иванов, Илиан Иванов, Георги Герасимов, Юлиан Димитров, Станислав Джамбазов, Стоян Андонов, Димитър Петев, Петко Петков и Даниел Димов.
Удар сега отново за армейците. Нямаше късмет обаче при този изстрел Даниел Димов. Даниел Димов, основната креативна сила в тима на ЦСКА. Неговото завръщане състава си личи определено. Свободен удар сега в полза на Лудогорец. Имало е непозволено съприкосновение спрямо Георги Панайотов там на тъчнията. Поздравява го обаче Илиан Иванов. Няма никакви проблеми между двамата състезатели. А Баев може би ще изстреля директно. Опита подаване. Панайотов не успява обаче да се възползва по най-добрия начин. Има изчислено обаче от Пламен Иванов. И Жеков ще изпълнява тъча. Контролаче за ЦСКА. Донов разиграна бързо си Дан Иванов. Остремява се надясно. Пламен Иванов се опита остро да намери съотборник. Спасяване на Радев. Добавката. Много добра намеса на Радев отново. Хвали се той в краката на Стоян Андонов. Отново Андонов ще овладе ли там? Илиан Иванов ще се възползва ли? Успя Росенов да отнеме топката. А Илиан Иванов го фаулира. При опит за възвръщане на притежанието. Много, много ключови моменти. Които със сигурност. Има обаче тук. Има обаче удар в лицето. На Пламен Иванов. Той се отзва на тревата. Нещо не е наред с него. Свободен удар. И аут. Иван Иванов ще изпълнява. Даниел Димов. Влиза през центъра Димов. Много опасен шут покрай вратата на Християн Радев. А чувате отново, уважаеми зрители, каквото атмосфера, която създават феновете на ЦСКА в залата. Техните любимци обаче все още не могат да намерят правилния път към вратата на Радев през това второ полувреме. Димов през центъра. Изиграва с Пламен Иванов. Отново над вратата на Радев. Беше покрил своя ляв ъгъл. Вратаря се светло-зелен екип. Жеков остави изпълнението именно на Радев. Радев с дълго подаване напред. Право на главата на Пламен Иванов. Илиан Баев все пак овладява в центъра. Беше фаулиран от своя семейник Илиан Иванов. Жеков ще изпълни свободният удар, отсъден от Краси Николов. Педър Радев оставя Жеков да се върне за най позиции. Именно той изпълни контра сега за армейците. Петко Петков се устремява напред. Много влизане обаче на Баев. Илиан Иванов. Подава на Илиан Иванов към Петко Петков. Завъртя се около уста си. Петков блокиране сега обаче от двама футболисти на Лудогорец. А топката е във владение на Лудогорец. Не бърза с изпълнението Баев. Пресечнахте от Илиан Иванов. Нищо не се стигна обаче. Димов е точно подаване. Стоян Андонов все пак аплодира опита на своя съотборник. 26-та минута, 6 минути от началото на втората част. Лудогорец и ЦСКА играят при 1-1. Георги Панайотов сега контра за Лудогорец. Баев липсваше тук скорост. При влизането на Баев Даниел Димов сега. Хубаво намери Стоян Андонов. Добре бе застанал Пламен Весков там. И изчисти. Тук сега в центъра Андонов и Пламен Иванов спяха съвместно си да отнемат топката. Червено нарушение в полза на армейците. Андонов оставя изпълнението на Даниел Димов. Връща Краси Николов малко топката назад. Димов със сериозна засилка от няколко крачки. Подаване. Андонов. Любов удар в полза на ЦСКА. След изчистването
от страна на Пламен Весков. Стоян Андонов. Добре бе застанал този път Панайотов. Весков си спечели тъч. Илиан Иванов го беше покрил. И Илиан Баев с подаване по земя към Петър Радев, най-активния. Тоест има много отгоре с Доброплодно и автор на единствения гол за бяло-зелените. Още не се случи обаче при това развитие. Виждате, Стилян Стоянов станал прав. Може би ще ме прави и смени. Виждам Димитър Петър да се подготвя за влизане. Петко Петков опитва подаване през средата. Иван Иванов играе с топката. Разиграва бързо с Даниел Димов. Димов напред на малко с кълбото. Двойно отиграване и на места на Радев доведе последствие и до тъч. Отново Даниел Димов. Пърше към вратаря Иван Иванов. Дойно разиграване с Димов. Димов самостоятелно върна после към Пламен Иванов. Подавания по ширина се опитва тук. Опасно центриране към влезлия за отрицателно време Даниел Димов. А тук Стоян Андонов пропусна сериозна възможност отново. Пламен Иванов пък имаше проблеми с задържането на топката. Смени междувременно. Мартин Димитров влиза в игра, заменяйки Илиан Баев. Промени се, подготвят и в тима на ЦСКА, но все още не са факт. Весков. Жеков. Весков отново намира Петър Радев. Хубаво влизане обаче на Пламен Иванов, който се измъква сам, но от неговото центриране. И излезе извън рамките на терена. Аут в полза. Много догоре, Доброплодно. Пламен Весков с подаване, което обаче отиде директно в тъч. Ето ги смените. Виждам Юлиан Димитров, Джамбазов, Герасимов, Димитър Петев. Само Даниел Димов останал от полевите играчи. Пламен Иванов сега напуска. Герасимов подновява към Дани Димов. Нови четирима състезатели с сериозна свежест се появиха в състава на ЦСКА. Ето си починаха. Димитър Петев навлиза. Блокиране от Радев и Панайотов. Тъж в полза на Лудогорец. Панайотов подава към Петър Радев. Не достигна обаче. Терен на Петър Радев. Има тъж в полза на ЦСКА, който Димов ще изпълни. Има обаче сигнал от страна на Краси Николов, че тъчът трябва да бъде в полза на Лудогорец Доброплодно. Петър Радев. Скоро нарушение отсъдено. Интересно. Радев. Остро подаване. Дали имало докосване от страна Герасимов. Няма сигнал за такова и Герасимов разиграва с Юлиан Димитров. Димитър Петев. Освобождава си терен Петев с Герасимов. Юлиан Димитров е свободен. Той е влиза навътре. Подава за Джамбазов. Блокиран веднага от двама души. Като по традиция двама души много добре с Доброплодно срещат състезател на ЦСКА. Димов пробива. Посещат Мартин Димитров. Но сега Димитров е чистен, само временно отново Димов към Георги Герасимов. Отчетоха от Лудогорец да не преследва тази топка. Виждате, подредили са се от цяла своята половина бяло-зелените. Тук сега добро подаване Даниел Димов към Юлиан Димитров. Много интересен индивидуален дуел между Панайотов и Юлиан Димитров. Завършил се с тъж в полза на ЦСКА. Даниел Димов отново. Пак Панайотов ще бие Димитров. Много добро боксиране от страна на Християн Радев. Дани Димов връща към Иван Иванов. Веднага с бърз пас по земя към Юлиан Димитров. Абсолютно само Герасимов ще навлезе ли? Подаване на втора града. Радев не успя да изчисти. Тук обаче не застава на пътя на топката. Като го е срещано по доста неприятен начин в тялото. Тъж в полза на ЦСКА. Отново, уважаеми зрители, насладете се на страхотната атмосфера, която създават феновете на армейците в спортен комплекс Гетсби.
Дали тази силно емоционална гитка ще помогне на ЦСКА в оставащите 8 минути до края на този матч. Победа, която е много важна за армейците по пътя към нова титла. Това ще бъде трета поредна за ЦСКА в шампионата. Димов, към Димитър Петев, отново Георги Герасимов с кълбото. Изненадътре Герасимов освобождава за Даниел Димов. Димов връща на Юлиан Димитров. Той се подаване към Даниел Димов на центъра. Единствено Иван Иванов е останал в половината на ЦСКА. И сега далечен изстрел. Към Герасимов доста амбициозно. Изгледа състезателят с номер 87 в състава на ЦСКА. А Радев тук изчаква позиционирането на него свободни с първи позиции. Отново дълга топка напред. Дъсколов и Радев се сблъскаха. Мартин Димитров към Валери Дъсколов. Още подаване на Дъсколов. Среща му тялото на Джамбазов. Също се пак в полза на лудогорци. Дъсколов ще изпълнява страничното подаване. Пламен Весков до топката. Аз по земя към Петър Радев. Отново Весков. Връща към Жеков. Контра за ЦСКА Герасимов. Той пресеща това, че е от отбраната Мартин Димитров. Вижда Валери Дъскалов. Обаче загуби баланс на тялото. Той ще се възползват армейците при тази атака. Страхотно спасяване на Радев. Протегна десния си крак вратаря. Много важно спасяване на Радев в тази ситуация. Димов сега към Димитър Петев. Целият отбор на ЦСКА отново е в половината на Лудогорец. Хубаво извеждане, спасяване на Радев. Юлиан Димитров се озова сам срещу вратаря. С две си ръце обаче успя да закупи топката на време. Радев, тук какво се случи? Гол за Лудогорец! Гол за Лудогорец, Мартин Димитров попарва армейците в тази 34-та минута, като от нищото с първи удар през тази втора част. Виждате грешка на Димитър Петев, удара по земя в долния десен ъгъл на вратата на Иван Иванов. Така Лудогорец абсолютно сензационно води за втори пореден път в този матч. Дали още една голяма изненада няма да бъде факт? Вече със сигурност ще се приведе целият отбор на Лудогорец буквално в наказалното си поле. Димитър Жеков извършва сега нарушение срещу Даниел Димов. Току пред пенолтерията и пред вратата на Християн Радев. Виждате, че наистина буквално целият отбор на Лудогорец вече е в наказалното си поле и ще е брани с каквото може. Вратата на Радев да не допусне втори гол и ново изравняване. Даниел Димов сега подава към Юлиан Димитров. Именно авторът на изравнителното поне за ЦСКА по-рано Димитров се опита да стреля и за втори път да възстанови паритета. Но както виждате в вашите вляво на вашите телевизионни екрани преминава от 2 на 1 за Лудогорец 4 минути и 40 секунди преди края на този матч. Димитър Петев. Дали няма армейците да допуснат може би за първи път в историята си две поредни загуби в шампионата на Първа лига. Това ще бъде наистина изумително. Но ще докаже за пореден път колко са изравнени силите. Това не са просто думи, които изричат капитаните на отборите в интервютата след матчовете. Наистина това е факт. Виждате го и в този матч. Оценен жълт картон за Жеков от има на Лудогорец Доброплодно. И свободен удар в полза на армейците. Сега центъра Димов. Юлиан Димитров извежда на опасна ситуация. Много добра намеса на Радев. Протегнали си крак на време вратарят. Димов отново. Отиграване на Весков, който стреля право в тялото на Димитър Петев и спечели тъч в полза на Лудогорец Доброплодно. 3 минути и половина до края на този матч. Това си спечели тъч сега Мартин Димитров няколко метра напред в половината на ЦСКА. Изстрел на Петър Радев.
от тъч за бяло-зелените от Доброплодно. Мартин Димитров. Пас напред. Става в ръцете на Иван Иванов. Бърза контратака за ЦСКА. Георги Герасимов. Успява да се освободи от съперник. Кълбото е в краката на Джамбазов. Бързо към Даниел Димов. Много изчистена топка отново от Жеков. Отзвал се на точното място. Стабилни изяви на Димитър Жеков в дясно на отбраната. Сега Джамбазов беше блокиран. Дали Валери Десков ще организира бърза контратака тук? Забави се. Размина се и Весков с топката в последствие. Въпреки това е имало докосване от страна Даниел Димов. И се стига до тъч. В полза на Лудогорец Доброплодно. Дълго подаде в предни позиции. Истинно е кълбото, което за малко да намери очертанията на вратата. Иван Иванов сега бързо подновява към Герасимов. Юлиан Димитров. Пресреща от Валери Даскалов. Отново Георги Герасимов. Подаде страни към Дани Димов. Между двама към Юлиан Димитров. И топката навестява мрежата на Лудогорец. 2 на 2. Станислав Джамбазов е героя. В тази ситуация виждате мелето, което се получи на метри от голинята. По-малко от метър дори. И малко случайно, може би дори на цели кълбото Джамбазов. Тук пред Петър Радев. 2 на 2 е резултата. Отново равенство. Минута и половина. До края на тази изключително спорвана среща. А ЦСКА се хвърля с всички сили напред. Отново изчистване. Митко Петев. Много близо. Много близо от десния стейшен стълб на Християн Радев. Мина тази топка. Виждате сега Джамбазов стои тук до наказателното поле. След цел да пресира още изпълнението на аута. Мартин Димитров получава топката. Блокиран от Юлиан Димитров. А тук се освобождава Петър Радев. Хубаво спасяване! Колко е точен изстрел на Мартин Димитров. Можеше да се превърне Димитров за герой. На Лудогорец, но с доста по-слабия си десен крак. Отигра този изстрел. А виждате, вече навлязохме в последната минута, която ще бъде решителна. Всичко или нищо и за двата отбора. По принцип равенството устройва Лудогорец като престиж, но трите точки са доста по-важни от дългосрочна цел, разбира се, с цел по-добро позициониране в рамките на шампионата и преследване на челните места. Едно равенство пък ще попречи на лудогорци. Ще пече на армейците, разбира се. Лудогорците са ясни от към позиции, но ЦСКА ще се затрудни в амбициите за първото място с това равенство. Два поредни мача без победа биха били това! О, какъв пропуск! Невероятен пропуск буквално в последните секунди. Джамбазов се размина с гол при тази ситуация на сантиметри от гол линията. Топката срещна десния страничен стълб на вратата на Радев. Жеков сега рите напред. Ето и последен сигнал. Лудогорец и ЦСКА не успяха да намерят победител в този изключително интригуващ двубой от шестия кръг на първа лига в ФБФЛ Варна. 2 на 2. Крайен резултат между тези два тима. Петър Радев открива в 11-та минута. Юли Димитров изравни само 2 минути по-късно. След едно спорно първо полувреме. В 34-та Мартин Димитров даде за втори път аванс на Тимо Доброплодно в този матч. Но Станислав Джамбазов малко преди края оформи и крайният резултат. Всеки момент, разбира се, нашият репортер Ники Судов ще ни запознае с мненията на главните действащи лица от този матч. Тук сме с главното действащо лице в отбора на Лудогорец Доброплодно, Николай Димитров, на когото имаме да честитим рожбата, която се роди в събота. Да ти е жива и здрава, много радости, само хубави моменти и да наследи от баща си все така харизма. Благодаря. Все положителни черти. Да говорим за матча сега. Много хубав матч между два добри отбора. Много искри. Много напрежение до последния дъх, даже до последния момент в последната секунда можеха и да ви бият, но държахте, устискахте. За неутралния зрител, според мен това беше интересен, зрелищен матч.
Няма да коментирам матча, точката си е точка, особено срещу толкова силен отбор. Искам да поздравя всички мои съотборници за сърцатата игра, че изпълниха всичко, за което говорихме преди матча, как да играем срещу ЦСКА. На второ място искам да поздравя съответно и съпругата ми и новородения ми син Николай. Да им кажа, че ги обичам, че ги благодаря, че ме подкрепят. И успех! Това е. Успех на целия отбор, успех на новородения син, успех на цялото ви семейство. Следващия матч също е нелек. С отбора на Дубова играете. В тази група аз няколко пъти вече казах, че няма леки отбори. Всички са равностойни. Класирането на моменти даже лъжи. Така че се надяваме, за да подготвяме се цяла седмица, познаваме се добре и се надяваме, естествено, с добра игра спечелим матча. Всичко най-добро и в личен план, и в спортен. Мерси. Мерси, Ники. Тук сме с дългогодишния страж на МФК ЦСКА Иван Иванов. Господин Иванов, да кажете две думи за матча. Много хубав, до края оспорван, много искри. Имахте възможност даже в точно с последния удар да вкарате за 3 на 2, да победите, но уви, късмета не беше на ваша страна. И така е, да. Така е. Два удара, два гола. Имахме много положения, за жалост просто не влезе греда. Втора, трета, просто мал шанс. Като цяло много добра отборна игра, особено второто по време показахте наднощие, надвес и точно както казахте, имахте мал шанс пред гола. Мал шанс, да. Просто играем дълго време заедно, момчета се познаваме, знаем дълго време кой. Ясно не, просто мал шанс. Следващия матч, бих казал, както няма лек матч в тази група, това ще може би ще бъде един от най-тежките срещу любимец 13 в топ класирани сте двата отбора. Да, очаква се някакво дерби, първия с история и да ново победим. Желам успех, всичко най-добро. Много благодаря. Уважаеми зрители на B1B Action, скъпи приятели на мини-футбола, с огромно неудовлетворение ще ви съобщя, че последният двубой от нашата програма между първия любимец 13 и последния Годзила няма да се състои поради неявяване на отбора на Годзила. Сеща ще завърши със служебно 5 на 0 за любимец 13, с което те ще останат на върха с 6 победи. Така, с пожелание за приятна вечер, аз Илиан Койчев и от името на целия екип на B1B Action ви пожелавам приятна вечер. Ще се видим след една седмица.